Здравей, Линка! Как си днес? Започваме с третия запис, третата ни среща с интересна тема. Как си днес? Здравей, Силяна, благодаря. Добре съм. Днес имам имен ден, днес е Илин ден. Чувствам се много щастлива, много поздрави, много хубави емоции. Вярвам, че лайвът ще се получи много успешно и така. Благодаря ти за което. И брат ми има днес имен ден, той е Илия, така че да сте живи и здрави двамата, да ви е живо и здраво името. Благодаря. Да. Поздрави и на него. Ще предам, благодаря. Добре, чудесно. Днес темата ни е бизнесът защитен ли е без брачен договор. И ще си говорим по тази толкова важна тема, особено за половинките, които развиват заедно или по-отделно бизнес и как брачният договор помага в тази ситуация. Така че, давай, започваме. С какво започваме? Кое е най-важното нещо, което искаш да ни кажеш за това брачният договор, как защитава бизнесът ни? Естествено, разговорът. Но днес няма да си говорим нито за счетоводство, няма да си говорим за данъци, дори няма да си говорим за развод, а днес ще покажа защо за всеки бизнес има една семейна история. И ако не разберем тази история, няма как и да разберем защо брачният договор пък има значение от своя страна. Повечето предприемачи мислят как да защитят бизнеса си от пазара. Много малко хора обаче мислят как бизнесът и семейството се преплитат. Ще задам един въпрос, ако искаш, можеш и ти да се включиш в отговора. Ако утре вашият бизнес стане много успешен, ако фирмата започва да струва милиони, ако всичко, за което сте работили години наред, придобие голяма стойност, знаете ли как е защитен бизнесът? Тоест, как е защитен вашият бизнес? Да, знам, повечето хора ще кажат, да, разбира се, фирмата е на мое име. Обаче, дали това е единственият въпрос? Знаеш ли, много предприемачи, които познавам в работата си и не само в работата си, те много, как да кажа, много внимателно, много осторожно подготвят всяка една своя сделка. Обмислят я. Часове, дори понякога дни, обсъждат всеки детайл по дадена сделка или по конкретна стъпка от своя бизнес. И когато трябва да вземат някакво важно решение, те не казват няма нужда да говорим за това. Когато обаче започнат да изграждат живота си с човек, когото обичат, много често казват именно точно на това. Няма нужда сега да говорим за тези неща. И всъщност, точно най-важният разговор остава непроведен. Разговор е именно с човека, с който искат да създадат семейство. Не за развод, не за недоверие, а за това как двама души могат да внесат яснота в нещата, които изграждат заедно. Защото много хора си мислят, да, аз имам бизнес по време на брака си. Започнал съм от нулата, от една малка идея. В началото е било от вкъщи, било е примерно една жена, която стартира някакъв онлайн бизнес, изработка, да речем, на бижута. Започва от начало като една идея, започва от вкъщи, започва с малки поръчки. Много често се чуди дали да инвестира дадена сума пари в бизнеса или тези пари да ги отдели за семейството. Съпругът казва, аз вярвам в теб, продължавай, има смисъл това, което правиш. И всъщност, ако си зададем въпроса, да, бизнесът, примерно ако да наименуваме жената Мария, да, бизнесът на Мария ли е? Да, разбира се, идеята е нейна. Но, примерно, съпругът Иван, да речем, има ли участие в този бизнес? Да, разбира се. И участието не означава само финансово участие. Участието може да бъде под формата на грижа за семейството, финанси за семейството. Ето такива неща. Много малко хора се замислят за тях. Всички казват, да, фирмата е на мое име, значи всичко е окей. Но да, фирмата формално може да е на твое име, но при една раздяла, при един развод,
всъщност съпругът има право да претендира, ако не половината, то поне финансова част от инвестициите, които фирмата, т.е. от дивидендите, които фирмата е получила, от финансовите постъпления, които са се случили в резултат на стартирали и успешно развил се бизнес. Тоест, ако тези неща бъдат изговорени още в началото, ако този разговор за това искаме ли или кои неща искаме да бъдат само мои още в началото или по време вече на съществуващ един брак, всъщност ще ни спестят много разочарования, много, как да кажа, много неизговорени очаквания, които сме имали, и те са неизговорени именно защото не сме имали смелостта да направим тези разговори, да проведем тези разговори. Само защото сме се успокоявали и сме си казали, окей, аз съм стартирала идеята за бизнес, да, идеята е твоя, но всъщност за тази идея стои помощта на съпругът или съпругата, било то в грижи за децата, в дори финансова част по отглеждането и грижите за семейството и за децата. Разбира се, не винаги бизнесът започва като голям бизнес, а най-често бизнеса започва от една идея, както вече казах. Или пък, примерно, като риск, като нещо, в което човек вярва, преди останалите да са го видели. Как започваме този разговор? Да, искам да те попитам. Представи си, че нямаме брак, аз имам бизнес или го стартирам в хода на нашите отношения, или пък партньора ми, без значение от двамата, и в един момент аз искам или партньора ми, който има бизнес, иска да е сигурен, че ще си защити инвестициите. Как подхваща единия партньор разговор и как може да подхване другия партньор разговор, така че да се получи хубав разговор, да не е ти искаш да ми вземеш бизнеса. Ефект. Знаеш ли, ако нямаш брак, няма нужда да водиш този разговор. Не, мисълта ми беше в контекста на брачния договор. Да речем, обсъждали сме брак, не сме встъпили още в брак, но ни предстои. И аз искам да повдигна темата. Как да повдигна темата? Най-естествено, сядате и започвате разговор. Този разговор трябва да бъде проведен с много любов. Аз винаги го казвам това и ще продължавам да го казвам. Разбира се, не примерно след скандал или след някакво недоразумение, което сте имали. Трябва и двамата да са спокойни. Не бива да се започва разговора с виж сега, аз искам тук да ти предложа един брачен договор. Не по този начин, защото това означава за човека от среща, ти ми нямаш доверие, що ми предлагаш договор за подписване. Затова казвам, че разговорът трябва да започне, когато двамата са спокойни, когато двамата, как да кажа, и двамата са осъзнати. А за да се стигне до там и двамата да са осъзнати, те поне веднъж или два пъти трябва, освен така прекрасната представа за семейство, любов, брак, деца, да са обсъждали и финансовата част на този съвместен общ живот. Защото, Силяна, помисли, финансовата част е нормална част от живота на едно семейство. Няма как, то е неизменна част. То даже бих казало, че е най-основната част в живота на едно семейство. И ако те не са обсъдили предварително или пък вече след сключване на брака финансовата част, за мен това е изключително безотговорно и несериозно. Както казах, не започваме, нали, аз искам да ти предложа тук сега да подпишем един брачен договор, започваме. Примерно, нали, това не означава, че винаги трябва да започнем по този начин, но, например, искаш ли да обсъдиме как виждаме заедно или какви са ни мислите по отношение на финансовата част на нашия съвместен живот? Мислил ли си някога по този въпрос? Ако не си, искаш ли да помислим, искаш ли да поговорим? Под финансовата част тук си има предвид не само имуществото, тук си има предвид и бизнеса, фирмата, защото по дефолт бизнеса, който вече притежаваш преди брака, той си остава твой. Обаче,
дивидендите и доходите, които са получени от тази фирма по време на брака, ако примерно сте инвестирали тези пари в закупуване на имоти, коли или активи на ваше име, те автоматично стават семейна имуществена общност. Увеличаването на капитала, ако, например, по време на брака увеличите капитала на фирмата със средства, които са генерирани от семейния бюджет или от оперативната печалба, естествено, че другата страна може да претендира за дял. Ето защо не бива така лековерно, нали, мислейки си, да, тя фирмата е на мое име, няма проблем. Да, тя фирмата си остава на твое име, но какво се случва с печалбата, какво се случва с дивидендите, какво се случва с всички тези неща, които те следват от развитието на бизнеса, но се случват по време на брака. И ако ние седнем и обсъдиме именно в един нормален човешки разговор, без да използваме думата договор или думата брачен, нали, аз още и в предните лайфове казах, че това е мой патент, отговорно съгласие за любов. Мисля, че ако примерно замениме думите брачен и договор с отговорно съгласие за любов и ако помолиме половинката да ни изслуша, да чуе какво мислиме ние, защото аз обръщам веднага въпроса, нали, повечето хора ще си кажат, да, той или тя са меркантилни и затова, нали, искат да се застраховат, предлагайки ми брачен договор. Защо да не искаме да защитиме труда си, бизнеса си, който сме развили от една мъничка идея? Нима това не е нормално, нима това не е резонно. В крайна сметка ти си отделил примерно 5, 10, 15 години да развиеш този бизнес. Нима има нещо лошо в това ти да искаш да защитиш целият този свой труд, който си положил. Това не означава меркантилност, това не означава, че не обичаш половинката си. Това означава, че ти си отговорен към самия себе си. И не само. Ти си отговорен и към партньора си, защото, примерно, фирмата може да не е твоя, фирмата може да е на партньора ти. Естествено, той да иска същото да направи, т.е. да защити своя труд и своя бизнес и да ти предложи да поговорите за брачния договор. Нима това означава, че той не те обича и че иска раздяла? Не, разбира се. Не разбира се. От моите наблюдения много хора се притесняват да говорят за пари. Това, което съм виждала покрай мен е, че има хора, които ги е страх да подхващат темата за пари. Има хора, за които тази тема е табу. Има хора, за които бизнесът е табу, особено ако е семейен бизнес и той е в кавички наследен от второ поколение, трето поколение. Тогава тези неща се обсъждат, може би една идея по-трудно, и се допускат хора външни на бизнеса, една идея по-трудно в този тип разговори, точно от такива съображения. И се чудя тези хора как можем да им бъдем полезни, как можем да помогнем. Аз винаги се връщам и си спомням този пример, който беше дала за мъжа, който намери много интересен начин да запази достоинството на жена си в издръжката, защото е толкова сладък пример. И се замислям, тази същата ситуация, ако беше в контекста на бизнес, който той има, тя не работи за да помага на домакинството да гледа децата, и как би изглеждал един брачен договор за тях, така че да може жената да се чувства спокойна, че работата в кавички денонощната, която извършва като майка и домакиня в къщи, е взета предвид при разпределението на, ще нарека печалба на бизнеса, но знаеш какво имам предвид. При положителните резултати за бизнеса, нейната роля, която тя е изиграла в това да осигурява нужното време на мъжа, примерно да се фокусира в бизнеса си, да му помага с децата, така че той да не е, да не му се отнема от фокуса за това нещо, когато извън времето, което той сам отделя и така нататък. От тази гледна точка ми е интересно как можем да помогнем на хора в тази ситуация да зададат правилните въпроси или по-скоро да намерят сила в себе си да започнат разговор. Защото дори да имаш списъка с правилните въпроси, всички знаем колко е важно какви въпроси задаваме, как ги формираме и как се обръщаме към човека от среща, за това как ще бъде възприето това, което казваме, защото ние казваме едно нещо, но човек от среща може да чуе нещо съвсем различно. Не само списъка с въпроси, а по-скоро собствената нагласа, с която влизаш в този разговор, като си от слабата страна. Не от страната на човека с бизнеса, а от страната на човека, който е инвестирал време, енергия, любов, подкрепа и какво ли не е, във всичко останало, но не и бизнеса, в това партньорство семейно, за да
получиш признание вече и на хартия. Така е, знаеш ли, това не е разговор за един ден, това не е разговор за един час. Това е поредица от разговори, които трябва да се проведат. Най-трудно е в началото. Най-трудно е да се престрашиш да проведеш този разговор. Защо е трудно? Защото това е вкоренено в народопсихологията ни. Ако говорим за пари, значи сме студени, меркантилни, значи имаме нещо на ум, не вярваме на човека. Тоест, това е народопсихологията на българина. Ние нямаме култура, нямаме финансова култура, нямаме брачна култура, защото разговорите за финанси е част и от брачната култура. И именно така, носейки със себе си и тази народопсихология, естествено е ти да си кажеш, какви разговори ще водя аз и как да го водя. Ами опитай, просто се започва, престрашаваш се и почваш. Един път, втори път, трети път. Ако не можеш, търсиш консултация, търсиш мен. Разбира се, винаги трябва да се подхожда с разбиране. Ако, примерно, партньора така рязко реагира още в началото, просто му дай време. Това не означава, че никога повече не трябва да подхващаш тази тема. Напротив, можеш, примерно, да речем, така, нали, тук сега ще импровизирам, разбира се, примерно, виж, видях във Фейсбук този сайт, той е посветен на брачния договор, искаш ли да го разгледаме заедно, искаш ли да се обадим за консултация, искаш ли да поговорим предварително за брачния договор, защото брачният договор не урежда само тази кола е моя, този апартамент е твой. Под имущество се разбира и бизнеса. Нали, бизнесът също е част от финансовото имущество на едно семейство. Няма значение дали той е създаден преди брака или по време на брака. Защото, както казах и преди малко, ако той е създаден преди брака, окей, фирмата, нали, е твоя, но тази фирма, тя продължава да съществува и по време на брака. Тази фирма има дивиденти, тази фирма има оперативна печалба. Ти с тази оперативна печалба се развиваш, купуваш имущество, коли и така нататък. Тоест всичкото това по време на брака става вече семейна имуществена общност. И ако ти искаш да бъдеш, как да кажа, нали, от една страна, ако ти си добрият съпруг и искаш, защото оценяваш помощта на партньор, нали, то не е точно партньора, а на съпругът или съпругът. Хайде ще вземем за пример съпругата. Ако ти оценяваш приноса на съпругата, че да, докато ти развиваш бизнеса като мъж, като съпруг, тя в същото време пък отглежда децата, семейството, подкрепяте, по закон тя също има право на част от тази финансова печалба. Ако ти си добронамерен, няма нищо лошо от това да бъде уговорено в брачен договор. В същото време обаче, ако примерно се притесняваш, че при развод тя и по закон има право на тази финансова част, тя има право да получи финансова компенсация за натрупаното имущество по време на брака на твоята фирма, няма нищо лошо да бъде уговорено това в брачен договор или пък да бъде уговорено, че бизнесът си е твой, фирмата си е твоя, всичко, което е придобито като дивиденти, като инвестиции по време на брака си остава единствено и само твой и съпругата няма претенции към него. По този начин ти пък ще бъдеш сигурен и защитен, че ако един ден се стигне до развод, действително това ще си остане само твое и тя няма да има право на финансова компенсация. Така че ето как нали, трябва да преодолеем страха си, защото другия може да ми се обиди. И какво като ти се обиди? Нема труда, който ти си положил, нема времето, което си отделил, годините, които си отделил, за да съществува този бизнес и това семейство да е щастливо, не заслужава да опиташ един път, два пъти. Същото е като в бизнеса. Ако, примерно, бизнес идеята ти не е успешна от първия път, няма означава, че ти от тук нататък никога няма да пробваш. Не, разбира се. Събираш се, вземаш си, анализираш си ситуациите, вземаш си поуките, както се казва, и опитваш отново. Същото е и с разговора за брачния договор. Опитваш първи път, не се получава. Опитваш втори път, не се получава. Тогава се свързваш с мен и правиме взаимна консултация. Няма нищо лошо да се проведе този разговор. По-лошо е обратното. Това означава, че ти не уважаваш самия себе си, ти не уважаваш труда си. Аз съм убедена, че когато се започне на този разговор и се
проведе веднъж, 2 пъти, 3 пъти, защото това не е разговор само за 1 час. Това е многопластов разговор. Аз съм убедена, че и половинката, т.е. съпругата или съпругът, ще ти бъде благодарен един ден, че сте провели този разговор, защото едно семейство не е само в това да родиме деца, да ги отгледаме или пък примерно да направиме сватбата. Много важна и съществена част от семейния живот е финансовото съществуване на това семейство. И ако ние сме пропуснали момента да го проведем преди брака, все още имаме тази възможност и по време на брака. И, как да кажа, най-голямата грешка ще бъде, ако изобщо не опитаме. Пак казвам, ако примерно съпруга каже или съпругата, не, моля ти се, какви брачни договори, защо говорим за това, толкова добре си живеехме, защо изведнъж, не ми ли вярваш? Опитай пак. Дай малко време, нали, тази мисъл да поработи в главата на човека, на партньора, на съпругът. Малко или много, въпреки че той е реагирал отрицателно, малко или много, той отново ще се замисли, защо моята съпруга или моят съпруг похвана този разговор. Дали пък е само единствено защото иска да се развежда. Примерно той вижда, че живота продължава, че не говорите за развод, че нали, не се случва нищо лошо. За мен, пак казвам, по-голямата грешка, ако изобщо не опитаме. Да, това е труден разговор. Труден разговор е, защото ние не сме учени от малки как да водиме такива разговори. Ние сме учени, че ако говориш за пари, ти си лош, ти си студент, ти си меркантилен и че брачният договор е само за богати хора или то е само за златотърсачките, както ги наричат, нали, повечето жени. Не, хора, не, въобще не е така, не сте прави. Брачният договор е именно за щастливите семейства. Брачният договор е за хората, които уважават себе си, уважават партньора, уважават обаче и труда си. Изчезна звука, не знам дали ме чуваш. Чувам те много добре, аз съм се мютнала, защото ми е отворен прозореца да не влиза шум и си приказвам и не обърна внимание, че нямам звук. Има ли нещо, което пропуснахме да кажем, но за теб е много важно и е хубаво да го добавим? Може би няма нещо, което да сме пропуснали, но по-скоро аз бих искала още веднъж да подчертая, че да, бизнесът, който вие притежавате преди брака, той си остава ваш, личен, но рисковете идват от дивидендите и от доходите, които този бизнес реализира по време на брака, от имуществото, което вие желаете да закупите с тези дивиденти и с тази печалба за разширяване на бизнеса. Тоест, ето тук брачният договор може да бъде много полезен, защото без брачен договор при развод, другият съпруг може да претендира, че този растеж е постигнат по време на брака и да иска финансова компенсация за натрупаното имущество. А вече по-конкретно какво да бъде разписано и как да бъде разписано в един брачен договор, това вече зависи от конкретния казус, от конкретната ситуация на семейството или бъдещето такова. Няма как в момента в лайфа аз да дам конкретни клаузи, които могат да бъдат или не могат да бъдат включени в брачния договор. Това, което искам да остане като ядката, като същината на днешния лайф е, че трябва да се говори за брачния договор с идеята бизнеса, който имаме, да бъде защитен, но по начин, по който да не ощетяваме и другият съпруг. Колкото и да е труден този разговор, не бива да се отказваме от него. И това, че искаме да защитиме бизнеса, който сме изградили преди брака, не означава, че ние сме меркантилни, не означава, че ние сме лоши. Означава, че ние уважаваме себе си на първо място и уважаваме труда си. Това за мен е важно да се запомни от днешния лайф
И не само да се запомни, но и да се помисли върху него, да се разсъждава върху него, защото, пак казвам, това не е разговор за 1 час, това не е разговор за 1 ден. Понякога отнема седмица, 2, 3, понякога може и месец. Важното е обаче този разговор да бъде започнат и мисълта как можем да защитим бизнеса си, как можем да защитим и партньора си, и съпруга си, имайки вече този бизнес, за мен е по-важен. Да, със сигурност. В тези отношения може ли по някакъв начин да се уреди с брачен договор и какво получават децата от бизнеса, или това не може да бъде обект в този смисъл на уреждане на отношенията, когато става дума за бизнес? Не може да бъде обект, защото тук се сблъскват две големи теми в правото. Темата за наследяването и темата за брачния договор. Брачният договор не може да измести наследниците по закон. Затова в брачен договор не може да бъде уговорено, примерно, че еди какво си имущество ще бъде само мое, ако права върху това имущество имат наследници по закон. А наследници по закон, това са преживялата съпруга, това са и децата. Това е една много голяма тема, която не бих искала да смесваме днес. Да, има възможност имущество, което, примерно, имаме деца от първи брак. Сключили сме втори брак или ни предстои да сключим втори брак. Има възможност с брачен договор имуществото, което имаме от първия си брак, да оставиме на детето си, но не по начина, по който ти ме питаш, че примерно с брачен договор аз казвам, че съпругата ми няма право върху имот Хикс, той ще остане само в полза на детето ми, което от първия ми брак. Това не може да бъде предмет на брачен договор, защото аз друго имах предвид. Аз друго имах предвид, може би не се изказах добре. Да, имах предвид следното. От гледна точка на бизнеса, от гледна точка на печалбата на бизнеса, може ли да се уреди, да речем, 10% от оборота, 15% от оборота отиват към децата в тръст фонд или в спестовна сметка или в не знам как да го нарека. Разбираш ме какво ме прави. Тоест една част, както уреждаме с партньора, така да можем да заделим посредством брачен договор и за децата. Такова нещо може ли? Принципно може. Ако, примерно, зависи на каква възраст са децата. Ако децата са непълнолетни, няма проблем това да се случи. А ако децата не са пълнолетни, когато ние предоставим финансовата, т.е. запишеме в брачния договор, че съпругата има право на финансова компенсация за натрупаното имущество, респективно тя като законен представител на децата, това ще остане в последствие и в полза на децата, които са родени от този брак и от това семейство. Но така регламентирано като издръжка в кавички от бизнеса няма как да се уреди? Не, няма как. Като издръжка няма как да се уреди. Децата нямат право на издръжка. Имат право на издръжка, но не е от бизнеса. Правото им на издръжка се следва по закон. И особено когато децата са непълнолетни. Тях закона ги защитава и, разбира се, при развод на двамата родители, родителя, който не получава родителските права, е длъжен да плаща издръжка на непълнолетните си деца. Това е нещо съвсем различно, което може да бъде уговорено в брачния договор. Но издръжка на деца, която е резултат от финансова печалба, дивиденд, получени от развитието на бизнес, мисля, че това е прекалено ексцентрична идея и такава възможност няма. Добре, ще задам един последен въпрос, тъй като съм го виждала на няколко пъти при менторите, с които работя, които не са българи, които имат деца. Ставало е дума в такъв тип срещи, които сме имали онлайн, споделяли са предприемачески, опит техен собствен и какво възпитават в децата си, показвайки им как управляват бизнеса си. И конкретно 2 дами от тези, с които работя,
са назначили в кавички децата си в бизнеса си. Тоест, децата са де-факто на пейрол при тях. В България това нещо от случайно да знаеш дали е възможно? По принцип в България деца, които не са навършили 16 годишна възраст, това е недопустимо да работят. Когато са на 16 годишна възраст, се изисква съгласието на инспекцията по труда. А когато вече те са пълнолетни, няма проблем да работят каквото и където било. А нашето законодателство, сега не знам, като казваш, нали, в чужбина, коя чужбина визираш, примерно Америка или Европа, нашето законодателство е много по-различно от американското законодателство. Например, по отношение на брачния договор в Америка може да бъде записана парична компенсация, ако примерно съпругата хване мъжа си в изневяра. При нас обаче такава възможност няма. Защото в България предмет на брачен договор могат да бъдат единствено и само имуществените отношения, а изневярата се причислява към личните. Така че в този ред на мисли в България, т.е. да бъде записано в брачния договор, че децата ще работят в семейния бизнес и в резултат на това ще получават примерно издръжка или заплата, такава опция няма. Да, конкретно за Америка става дума. Сега вече, за съжаление, обаче не си спомням точно какъв беше контекста. Дали не бяха децата основали фирма на тяхно име, която се водеше дъщерна на основната фирма на родителя и така ги възпитаваха. Тези деца може би са били вече пълнолетни. Не, мънички, тинейджър. Няма, даже не знам дали едното не е тинейджър със сигурност, едното е на 10, другите бяха на 12-13, но може и да си правя, че в Америка това нещо е регулирано. Аз не съм сигурна в България дете може ли да има фирма, може би не. Не. В България трябва да си пълнолетен, за да можеш да основеш фирма. Иначе 16 годишните деца, които искат да работят през лятото, да, могат, но се взема съгласие от инспекция по труда, взема се бележка и така. В България децата са много законът просто защитава повече децата и до навършване на пълнолетие те нямат... Да, може би има някакви клубове, в които се насърчава предприемачеството, но там е под формата на игра, игра, която може да наподобява много действителността, може да измислят фирми, да измислят бизнес, да го развиват, но ти сам да основеш, да регистрираш в търговския регистър фирма на свое име, ако не си пълнолетен, това няма как да се случи. Да, едно от, по-тромавите сравнение с по-напредналия свят неща, защото пък колкото по-рано децата се сблъскат с проба, грешка, личния опит и тези неща, които са работа в екип, лидерство, управление на ресурси и така нататък, толкова по-добре, но да, намираме други начини да ги сблъскаме с тези казуси. Да, така е. Но пък ето, например, децата могат да бъдат включени в разговора за брачния договор. На децата може да се обясни, че брачният договор е нещо хубаво, нещо полезно, нещо, което защитава труда на мама или на тати, показва уважение към грижите, които, примерно, мама полага за семейството и за детето. Тоест да се започне да се изгражда тази финансово-брачна култура още от когато децата са малки, когато чуват, че в семейството се говори на тази тема и че двамата родители реагират съвсем нормално, естествено, няма скандали, няма, това е тема табу, не се говори и така нататък. Ето как ние можем да помогнем на децата си още от малки, те да разберат, че брачният договор е нещо полезно и че брачната култура всъщност е нещо полезно. Така че дори закона да не го разписва като членове, като алинеи и така нататък, ето ние как чрез собствения си пример пък можем да помогнем на децата. Така че ето това е много добра възможност. Благодаря ти, че насочи лайфа и разговора в тази насока, защото
ето как, скъпи хора, можете да помислите и да помогнете на своите деца. Те един ден, когато пораснат, когато създадат свои семейства, да не се притесняват как да проведат този разговор, а да знаят вече, че това е един съвсем нормален, съвсем естествен разговор, който е част от това, примерно, да си купиш булчинска рокля, да наемеш сватбена агенция, която да ти направи сватбения ден приказен. Разговорът за финанси и най-вече за семейните финанси, не просто за някакви финанси, е много, много важна част и тя трябва да бъде, как да кажа, като това да си купим булчинската рокля и да си организираме сватбата. Тоест, тя трябва да ни бъде приоритет номер 1. Страхотен завършък на хора, днешният разговор. Да. Учете децата си, въвличайте ги в семейните разговори, нека те да видят как се случват тези неща по един естествен начин. Да, стига тези разговори да не са на висок тон. Пак казвам, това не е разговор за един ден, това не е разговор, който е само за веднъж. Наистина се изисква много любов, много търпение. Винаги, нали, трябва да се започнем от това как виждаме двамата и как искаме двамата да виждаме живота си за в бъдеще, но под живота си и финансовия си живот. Когато накараш човека да мисли в тази посока, той няма да каже: не ме занимава с глупости, нали, това не е тема, която искам да обсъждаме. Да, разбира се, ако човек не знае как да проведе този разговор, винаги може да се свържи с мен. Както и в предишните лайфове казахме, аз имам такава консултация, която се нарича Двойката, и в която аз помагам именно на двойките да започнат или пък ако са започнали, да довършат този разговор. И така, и обсъждаме вече в конкретната консултация и спрямо техния казус и конкретни клаузи от брачния договор. Да, знам, че за много хора е вълнуващо, искат да чуят конкретни клаузи, но хора, повярвайте ми, така както примерно всеки един друг договор се пише и той се пише по конкретния повод, по конкретния казус, така и с брачния договор. Няма универсални клаузи за брачния договор, които да бъдат прилагани копи-пейст, или пък примерно да си вземем от интернет бланка и да си я приложим копи-пейст, защото така както семейният живот при всяко едно семейство е различен, така и брачният договор за всяко едно семейство е различен. Но поне можем да дадем насоките, които могат да бъдат включени в брачен договор, като една от насоките е именно наличието на бизнес преди брака или по време на брак. Да, добре, чудесно. Благодаря ти още веднъж за приятния разговор. Засегнахме няколко теми, вплетохме ги в една. Надявам се да е интересно и за хората, които ще ни слушат и ще ни четат. За мен беше много интересно. Пожелавам ти страхотен празник днес. Ще празнуваш ли? Благодаря. Разбира се. Чудесно. Аз обожавам още от дете имения си ден. Какво правиш на имения си ден? Имаш ли си традиция? Всъщност има нещо, което мога да споделя. То е малко лично, но въпреки всичко. На този ден, тъй като знаем, че Свети Илия се свързва с гръмотевиците, с този гръмотвержец. Моята майка, която така, както се казва, вече не е между нас, но на този ден, винаги сутрин, тя, в момента, в който аз се събудех, отидох и я прегърнах и я целунах и тя ми казваше: честит имен ден на моята гръмотевичка. И така и до ден днешен, въпреки че тя почина преди 5 години, аз винаги, всяка сутрин, когато се събуди и си отвори очите и си каже днес е Илин ден, днес е моят имен ден, се сещам точно за тези нейни думи. Ами чудесно. Гръмотевично да ти е по най-хубавия начин, тогава ти пожелавам, без дъждове. Благодаря, да. Да, добре, чудесно. До нови срещи. Знаете как да ни намерите. В предишните ни срещи сме оставили контакти, данни, форми да се свържете с нас, така че ако ви е любопитно, искате да си поговорим на теми, които ви вълнуват, по тези, които сме дискутирали, знаете как да се свържете с нас. До нови срещи! Чао!